Четвърта поредна премиера ще представи драматичен куклен театър Дора Габе на 27 май от 18 часа и в неделя от 11 часа. Заглавието на постановката е «Пеещото дърво» и е по едноименната приказка на Лангелски от Хофман, писана през 1912 година, но актуална и днес, сподели режисьорът Даниела Христова. Това е една истинска, романтична, класическа приказка, нещо шарено, нещо весело, коментира тя. В приказката става въпрос за любов и щастие и за това как ние не трябва да се отказваме да ги постигнем, да ги намерим и да не се отказваме пред нищо. Аз смятам, че на децата ще им е доста интересно, ще се препознаят в героите. Аз смятам, че на децата ще им е интересно да преборят заедно с главната ни героиня, принцесата. Имаме принцеса отново. Момиченците ще бъдат доволни. Да преборят страховете, които всяко едно дете има. Страхове от тъмното, страхове от чудовища, от духове, от ред неща. Но най-важното е ние и децата да се справяме с тези страхове, които всеки от нас има в някаква определена възраст. Драматизацията е на професор Славчо Маленов, сценографията и куклите са дело на Христина Недева, музиката на Владимир Джамбазов. От началото на годината до момента трупата е изиграла около 130 представления, съобщи Петър Петков, директор на театъра. Той сподели още, че на есен ще бъде представена още една премиера по Никола Русев. Там ще участваме всички, целият актьорски състав. Тя ще бъде по-мащабна, ще иска повече енергия. Въобще ще хвърлим доста усилия там. Надявам се да се случи нещо добро, нещо интересно, различно. Премиерата е планувана за началото на октомври.